И здравейте хора! Казвам се Сашко и днес качим един клип. Да, този клип е пак да миналия клип. Сетите за този клип. Така, спомняме където има вечер. И там има дървета, да видите да видим. Да, аз ми спавам с аули на защита са петолини и попива, не знам защо. Така. И да си купая дървото. Да, и сега ще игра само едни мои приятели. Хора, нали знаете, че аз ви снимам, че аз сега правя клип. И сега хората ви чуват. Нали го знаеш, Иване? Или не го знаеш? Не го знам. Да, защото сега вие се намирате в моя клип, защото аз сега снимам клип. Ами, ако искате да играем. Намери. Така и хора. Да. Йоан ми дава заето. Така. И сега ще продължим с сървърите. И ще спра за малко видеото. Хоп. И се върнахме, хора. Така. Значи... Тук играем в един сървър. Ще го слушам в описанието. Това, тук може да си призовава животни. Да, там. Защото аз сега правя клип. Клип ли правиш? Да. Сериозно правя клип. Сега аз направя клип за 2 минути. Сериозно аз правя клипове. Що не го правиш по-голямо време да говорим? Ами то ви чува. То ви там си записва гласа. Няри пак. Ами окей. Ами аз ще го направя на пак и се върнах. Само че един от нас го няма, който не иска да вдигне. Варка се едно за 3 зомбата. Окей, но някой трябва да ми даде някакъв меч. Защото ми взеха всички, забравихте ли? Всички работи ми взеха, абсолютно всички. Така. LF. Къде си? Аз съм тук в моята къща. Тоест в... Ето и. Ето, това съм аз. Аз съм с желен бойна. Ей! Извинявай. Това съм аз. Спокойно. Котката ми няма. Аз още не съм я призовал. Защото ако... Ще се призовеш. Чакай малко, че я забравих. Не бе, това е... Да, аз го написах... Аз ще го напиша в чата. Ето така, ама без точката. Ако сега ме удариш, моят колко ще те... Моят... Върни се към моята хратка. Да, видях. Ама, моята котка е много силно против твоята храчка. Можем да дадеш някакъв ненужен меч за тебе? Имам един диамантин. Колко пари имаш? Колко пари имаш? 156. Нямаш ли 1000 или такива работи? Не. Бил съм един. Умрял съм един. Окей, само да... Само да си изхарча всичките пари за диаманти. Не за диаманти за почване. То диаманти за какво са ни?
Защо А няма не, пуска с не бе, уница? трябва ми диамант за меча, трябва ми 2 диаманта за един диамантен меч. Добре. За меча да си го направя. 1, 2. 2 диаманта имам. Палки. Я купи семена. Семена, ама аз имам 3 семена. Ма купи още. Ама какви точно семена? За жито. Жито ли? Окей. Чакай малко, че леко ми бъгва. Окей, ще купя. Те са и те ефтини. Стигат ли 39? 40 купи. Сега за... Не мога. Те тук ми дадат по 16 и струват 10 стотинки. Добре. Ами аз... И купи. Аз не мога да се регистрирам в сервера. В кой бе? В то с домашните любимци. Ма човек, ти си имаш регистрация, просто влез. Ама човек, нищо не става. Как не става, бе? Ами, пускаме на той. Пускаме на спална и с първите неща там дето. Да, той ето сега играва. Ти нищо направиш. Имам диамантен меч. Но нямам цяла диамантена броня, но нищо. Добре, аз чао на всички, които ни гледат. И скоро и те ще си направят канали. Ами това от всичко за сега. Довиждане. Айде, не, обърни се, не бе. Чек, обърни се. Гледай натам. Така. Чек, гледай натам. Така, довиждане си всички и до чуване. Чао!